Tudo passa a pressão do ме Данчо, кажи Данчо. Здравейте, Фрайки! Да. Сега тук това е Майнкрафт, някакъв епизод. Ще ви кажа кой епизод е този. Третия епизод. Тук само ще направим аптечка. Данчо, кажи нещо. Здравейте! Да, тук ще направим аптечка, ще изтека. Тето! Да. Прачи къде е програмката, къде снимаш? Добре. Прати ме да снимам и аз. Добре, ще направя някакви продукции. Искам някакви продукции, които да стана. Добре, съм тук, не ми трябва сега. Тук някакви продукции, които ми трябва там. Добре, още е много тъмно, но ще трябва да тръгнем. Но, тук малко са съмни. Ще стане опасно. Учи да бе? Ето се съмва. Пепо! О! Да съм прачи. О, скелет! Фът! Фът! Биго! Бога! Πώς ме нападна? Пепо да ме прачи програмката. Така много. Това нападна ма споделя на скелета. Нямам храна. Добре съм. Скелета ме нападна, аз нямам храна. Виж, трябва да запирам на следващия епизод. Ще тук да направим зомби. Направя една мина за зомби. Все пак да бъда с Fightful, тъй че ще пак на якия. Пепо, какъв четър пак? Или но як Fightful сака. Ма. Пояк сака. Аз тук си колпа. Аз направя да смута на лопата. За да се колко се да. О, крикол, супер! Крик много гол. Наливам се с кол. Две. Опа, това е. Две. Ще свърша епизодът. Надявам се да ви е харесал и чао.